Днес отиваме до Сейнт Мориц, но с малко пари. Първо правило – храна от вкъщи. Няма да спонсорираме швейцарската икономика, я. Първи транспорт – метро. И какво сладко куче. Обожавам централната ЖП гара на Милано, като музее. И в тези олимпийски дни сме много горди да сме италианци. Следват още 2 часа влак и отиваме да хванем звездата на деня – червения влак от Тирано до Сейнт Мориц. Има 2 опции. Ние не взехме експреса, а регионалния влак, който е по-евтин. Гледките са същите, а това, което е супер готино е, че прозорците се отварят, всички висят от тях и за да не остана назад и аз направих същото. Това беше любимата ми част от деня, то не бяха ледници, върхове, много сняг, тунели, мостове, много красиво. Добре дошли на лукса в Сейнт Мориц и ето доказателство, че не всички тротуари и пътища са изчистени дори и в Швейцария. Но пък определено е разчистено от каквито и да е било магазини с нормални цени. Тук гледаме някакви забележителности, 2 стола си седят просто така, защо пък не? Продължаваме с разходка по замръзналото езеро, безплатно и по-красиво от повечето витрини. Куче номер 158 за деня. Ох, колко си ми щастливо! И докато всички пият шампанско, ние си ядем сандвичите от вкъщи. Сейнт Мориц не е само за богатите, трябва ти само план и няколко сандвича.